човека. Не! Ума после да схваща. Ума после ще му дадеш време да мисли. Той да мисли. Ти трябва сърцето му да размекнеш. Тоест Бог да му здрави честе. Защото със сърце вярва човек. Не с ума, със сърце вярва. Е, ще дадат някой ден, може би, хора след това слово. Ще имаш голяма харизма. Но ти лекичко ще се успехнеш и ще кажеш, да, това е харизмата на Святия Дух. Това не е моята лична харизма. Едно от най-глупавите неща, които са направили големите звезди на шоу-бизнеса, знаете ли кое? След като хората си ги обявили за божества, полубожества и някакви. И те в един момент са взели много насериозно. Скат, ема те, щом хората казват, значи сигурно има нещо. Сигурно аз съм много готен човек. Сигурно аз съм много способен човек. Аз съм невероятно талантлив човек. Аз като се родих, не бях типа харесва в мен. Ама сега ще като пораста, какво ще правя разделяното, виж хората как се реагират. Купуват ми дисковете, купуват ми плочите, купуват ми старите дрехи. Ако по пътя ми пази гумата в чатата, няма да ми е върна, че е продават. Хората му имат ма заболяване. Истинската харизма е харизмата на Святия Дух, а не харизмата, която света е дал на някого. Само да кажа нещо, защото те не се напускат Европейския съюз. Като слушах там за екс-принцесата Даяна. И тя е една от нещата, която била изумена, че на принца някой му слагал пастата за зъби на четката. Тя била изумена, тя очаква да попаде в един по-нормален дом. Три пъти се отрече от Христос. Как за 50 дена той вече имаше харизмата на Святия Дух, имаше силата на Святия Дух, беше преобразен и числовото му 3000 човека повярваха и се прибавяха към църквата. Как става тази работа? За 50 дена. 50 дена. Имайки предвид, че Исус възкръсна, 40 дена беше с тях и им говореше словото, 10 дена те стояха и не мърдаха от града да получат Святия Дух. Как тъй стана и в един ден, в който Святия Дух се изля, думите му попадаха всичките в целта. Вече не се отказа, беше готов да умира. Как става това? Да, точно тъй Святия Дух. Ама, обаче, добре, вашата човешка така логика, нормално ли кореспондира с това чудо? Вие много добре знаете, че за да може човек да говори така завладяващо, говоря по-човешки, ще трябва доста да се потрудил. Нали? А той даже не си дава зор. Три хиляди човек. Смятайте, 3000, на следващия 5000, на 10000. Половината Ерусалим за нула време станал християнство. Живели са около 100 хиляди. Смятайте, 50 хиляди са били. 100 или 200. Сега да го бъркам. Но половината са половината Русалим. Ами другите в Ефес, Антиохия, по 50, по 60, по 30, 40 хиляди църкви. Хора. Църква.
то пещерите има рифаната. Слава на Исуса! Приемете Святия Дух и бъдете преобразени. Ще кажа, малко приех. Днеска пи ли от него? Абе, няма, абе. Пи всеки ден. Нека Бог да излива. Бог да излива. Ама чакай, брат, той извърля в мен. Ами, що не тече? Този тече трябва да се излива. Добре, я тук има по-възрастни хора. Па един горе, те са много мина в себе. Кога пресъхват кладенците? Говорим, че е на себе за кладенец. Кога пресъхват кладенците? Няма дъжд. Утробата суха. Не извира нищо. Време църквата да плаче, да иска дъжд. Ама да, дебето. И как става да съзнате? Ще издам само една от тайните от другата проповед. Някои християни не могат да затворят вратата на света зад себе си, за да може да отвори небето. Ако говорим за вътрешната стаечка, трябва да можеш да затвориш вратата. Нека, брат, каква врата аз? Направо се заключвам, бе. Малко ти угасвам. Съседите изгонят. Сте обаче умът и къде. Ох, що присури манчета, ох, що присури манчета. Ако не затвориш земната врата, няма да се отвори небесната. И някой иска ти двете, ама. Добре, повече тайни няма за това. За да искате да дадете другата ни ръца. Бог да благослови. Свидетелства или нужди. Слава